Здравейте, драги приятели! Вие сте с предаването Свещичка, което търси светлото и топлото във всеки от нас. В този брой ще си говорим с Коси от Изворче. Здравей, Коси, радвам се, че гостуваш. Здравей, Кояне, благодаря за поканата. Благодаря и аз. Ще си говорим за живота в общност. Ти си ходил на доста места по света. И чувал съм от теб разкази за това. Ще ни разкажеш ли за някои от местата, които си посетил, как живеят хората там, какво е основно? Може би ще ми помогнеш, ако ми кажеш на тебе какво ти е по-интересно и така ще тръгнем от някаква общност. Да започнем с тази, ако искаш. В Украина си ходил? В Русия съм ходил, в Украина я прескочих, там не съм ходил. В Русия ти ми каза, аз това, което тогава се впечатлих, ми каза, че те как взимат решение в една общност? Да. Всъщност започваме направо от тази общност, която на мен най-много ми хареса. Може би наистина си струва да говорим за нея. Аз отидах без кой знае какви предварителни очаквания. Знаех, че има място, където хората са чели книгите на Владимир Мегре и са стартирали общност от... Не знаех точно колко семейства, мислех, че са 30, 40, 50. Като отидах на място, се оказа, че са 250 семейства, което така доста ме впечатли, а бяха минали едва от 8 години, откакто беше стартиран на проекта за тази общност. Аз бях много впечатлен, тъй като нали, тук в България аз също си мечтая и правя каквото ми е по силите да се създаде съзнателна общност, ето селище, но и всеки го нарича с различни имена. Мен ми се ще да бъдат и двете, и съзнателна общност в екоселище, по възможност. Това, което видях там, честно казано, много приятно ме изненада. Примерно, хората нали, си имаха въпросните 10 декара на семейство, но в същото време си събираха всеки месец по около 20 лева в наши пари, които ги ползваха. Вече там се взимаше решение, ще обясня малко по-късно как се взимаше решение за тези пари. Най-вече ги ползваха за да си правят пътищата, тъй като тяхното екоселище е в земеделска земя, която пътищата са... Няма пътища, реално. И пътищата са просто местата между парцелите, които те са оставили за пътища, които съответно, за да не са кални, те си ги чакалират. Като чакъла си го купуват с камиони, камионите идват, разтоварват го, той се нанася просто както си се прави път. Само че с тази разлика, че те не чакат държавата да им прави пътя, те със собствени сили и средства си купуват този чакъл и си чакалират пътищата, което за мен беше много впечатляващо, тъй като тук в България съм го чувал, че на времето е стало мабая на времето, преди 100-200 години по селата, с каруци и така нататък, и в вилните зони в по-ново време, където нали, някой е събрал някакви пари и са си направили пътищата в вилните зони. Но и тук в по-близко време аз не съм го виждал това нещо в България, докато там много ме впечатли хора, които си правят пътищата сами. Другото, което ме впечатли, е, че в това селище имаше 60 родени деца в последните 3 години, което означава, че жените там се чувстват достатъчно сигурни, за да раждат деца. Което за мен също беше явен знак, че там нещо се случва и това нещо явно е добро от гледна точка на раждането на деца. Стигнахме до там, че присъствахме на едно събрание по наша молба на тяхното, как да го наречем, техния орган за взимане на решения. Което всъщност беше, може би трябва да отворя една скоба, каква е тяхната структура. Значи те са, всяко семейство си има 10 на 15 декара, мисля, че бяха 15 при тях. Като това цялото нещо е започнато от един бизнесмен, който е купил, всъщност даже не е купил, ами просто е наел от държавата, там земята е държавна и общинска в Русия. За период от 100 години е наел 500 хектара,
едно доста голямо количество земя, но което пък нали, за едно селище от 250 семейства е така достатъчно явно. Да, той, използвайки юридическите инструменти, които, с които е могъл да борави, се е свързал с група, която живее наоколо, примерно в Краснодар, мисля, че е била тази група хора, които са искали да направят екоселище, и им е предложил те да учредят сдружение, което на руски е некомерческо предприятие или нещо такова, и те са го учредили като сдружение за съдене на овощни дървета, така са го представили пред държавата. Това сдружение за съдене на овощни дървета е пренаело от него тези 500 хектара, като, пак за 100 години, като цената, която е взела руската държава, е много минимална, почти символична, и също бизнесмена също не е взел за него някаква печалба. Той просто е искал това нещо да се случи и е използвал своите организаторски умения, за да може това да се случи. Което за мен също беше един много, много сериозен, позитивен пример как хората с предприемачески дух могат нали, да използват своите умения за правене на добро. В случая той не е дал пари на някой, не е построил къща на някой, но е направил едно добро, за което съм сигурен, че всичките тези хора, които сега живеят там, са му благодарни. Защото е дал на едно правилно начало на едно нещо, което за мен е достатъчно добър пример за общност. И след това, за да могат пък тези хора, които нали, са семействата да си имат свои места, сдружението, овощарското сдружение, им пренаема, преарендова на тях тази земя за период от 100 години, като отново не взима за себе си някаква цена, а взима цената, която... Сега не си спомням колко пари беше точно, мисля, че беше 2500 лева, беше на 15 декара. Мисля, че си го бях обърнал в лева, 2500 лева за 15 декара за период от 100 години. Но това е еднократно плащане за тези 100 години. Смисъл, след това на година няма аренда. Смисъл, тя е по-скоро фиктивна, защото просто юридически с законите преди 8 години в Русия, така е било възможно въобще да се организира това екоселище. Въпросът е, че семейството, за да ги има за тези 100 години, тези 15 декара, плаща 2500 лева и с това въпросът приключва. Като обаче семейството се задължава да спазва споразуменията, които сдружението вече има приети като документи. Това за мен беше също един факт, който беше интересен. И аз разгледах тези документи и те... Честно казвам, на мен ми харесаха, защото това бяха нещо като светофари, както са светофарите в града. Светва червено, ти тръгваш с колата на зелено, нали, на червено спираш. И тези светофари правиха по-ясни нещата и в селището, кое как се случва. Примерно, човека как може да влезе в това селище, нали, плаща тези 2500 лева. Изслушват го на събранието хората да се представи, да обясни какви са му идеите, защо иска да живее, каква му мотивировката, за да живее в такава общност. Запознава се с преките си съседи на парцела, където си е харесал място. Те също е добре да го одобрят, нали, защото нали, ще живеят, той ще има пряк съсед. Въобще, нещата изглеждаха така малко като че ли има някакви правила, в същото време обаче аз се поставих на мястото на тези заселници там и някакси ми се стори много естествено да има някаква яснота. Аз го приех това за яснота, а не за нещо, което ми нарушава на мене свободата, защото не знам, тук в България малко ги възприемаме така нещата, че понеже нали, сме били ограничавани, може би по време на турското робство, след това по време на комунизма, че трябва да има пълна свобода, и че яснотата и споразуменията са нещо, което ни ограничава свободата. И ние ги приемаме за правила или за ограничения. А пък аз се опитах да ги видя като възможности. Възможност за това ти да
да избереш с какъв съсед да живееш, възможно за това да с другите хора да се съградиш, да сътвориш нещо заедно, в случая пътя, да речем, това, което видях, че правят. Възможност да организираш един празник. Те бяха организирали за Коледа празник с 500 деца, които със средства, които пак бяха събрали заедно. И част от децата не бяха само от тяхното селище, бяха от околните села, т.е. те бяха правят опит да интегрират тяхната общност с нали, общностите на хората, които живеят в съседните селища. Те там за село имат няколко имена. Пасьолък, деревня. За село мисля, че имат поне три имена. Смисъл, не знам според големината ли, не съм много добре запознат. Те се движеха и в този интеграционен процес с съседните селища. Взимането на решения, на което присъствах, нали, когато ни поканиха на това събрание, всъщност това беше управителния съвет на сдружението, плюс, понеже те са 250 семейства, разпределени на една доста голяма територия, аз ги наричам махали, бяха в 9 махали разпределени. Всяка махала си беше излъчила нещо като представител. Те го наричаха старейшина, но можем да го наречем с по-западната дума представител. Защото нали, можете да си представите колкото и да искаме да решаваме всичко в хоризонтална структура, е много трудно всекидневните решения да се взимат от 250 семейства. Това са 500-600 души и просто е, нали, меко казано, нереалистично. Те си бяха избрали такава структура за взимане на решения. Тези 9 представители на 9-те махали. Когато има нещо, което има да се решава за месеца, с тях се свързват хората от сдружението, казват им какви неща ще се разглеждат през месеца. Те на събрание на съответната махала това го казват на хората. Хората си казват мнението по всички въпроси. И там един път или два пъти в месеца имат среща нали, на сдружението с деветимата старейшина, представители. И на тази среща заедно решават съобразно и взимат предвид и мнението на хората от махалите и на представителите и на хората от сдружението, които са управителния съвет, който също е избран от цялото селище. Временно, в смисъл за период, примерно, както нали, тук си избираме народно събрание за 2-3-4 години, примерно. И да речем, те са около 15 човека. Тези 15 човека взимат тези решения от името на другите хора, но все пак това ми хареса, че по този начин е взето предвид и мнението на всички хора от селището, защото те са наясно какви неща ще се решават и всеки си е казал мнението. И това ми се видя хем реалистично от тази гледна точка, че все пак се взимат решения, нали? Защото иначе ако си представим 600-те или 500-те човека да взимат за всяко едно решение, просто нали, наистина не е реалистично. И в същото време аз видях за 2 часа, нали, по този начин се взеха около 4 решения. Две от решенията бяха за приемане на нови заселници. Едното решение беше закупуване на диктофон за записване на тези събрания. И едното от решенията беше закупуване на някакви рокли за участие на техен ансамбъл в някакъв празник. Тоест това бяха в съвсем различни посоки на взимания на решения, но имаше нали, така разговори, имаше дори искри прехвърчаха по едно време. Но в крайна сметка тези хора успяха да вземат пред мен 4 решения, които накрая всички бяха щастливи, че са взети. И нали, съответно се отпуснаха пари за роклите, но трябваше хората да се аргументират защо ги искат тези пари. За диктофона също се обсъди. Реши се да се купи диктофона. Заселниците също се обсъдиха. Прие се, че едните ще си ходят, тези, които си нямат документи, бяха немско семейство, което си нямаше документи. Следващото семейство, което идва руското, плаща земята, кладенеца, къщата, които те са построили. Връщат им се парите на немското семейство. Всички са доволни и щастливи. И не знам, по този начин някакси нещата ставаха
не мога да кажа гладко, но въпросът е, че нещата вървяха и вървяха в някаква разумна посока. И на мен тези неща лично ми харесаха и аз бях много обнадежден, че след като някакви хора на планетата са успяли да го направят това нещо и успяват да си движат и частния интерес в собствените места и общия интерес в нещата, нали, за които говорим, за пътища, за празници, всичко това нещо се случваше в една обща сграда, която те са изградили с общ труд, поддържат я с общи средства и общ труд. Значи след като тези хора са успяли да го направят, най-вероятно все някога това нещо ще можем да го направим и тук в България. Дали ще бъде точно по този модел или по някой друг модел, защото те модели колкото искаш. Нали, въпросът е, че това ме обнадежди, че е възможно. Защото го видях и живях една седмица в този проект. Да. Там като се разхождаш, какво виждаш? Ами виждам зеленина, места, които някои изглежда като все още никой не ги е купил, други, които са много с добре подрязана трева, с пораснали дървета, по листите се разхождат майки с деца, някоя си го е хванала, друга е решила, че си огледа в количка и си бута по пътя количката. Като се разхождаш, виждаш най-различни странни неща, защото малко си като в приказките. По някое време срещна един поп от Узбекистан, който всъщност не беше решил да се засела в това селище, но си живееше там по някаква причина. Казва, че по едната среща му харесвала много и искал да си я гледа и си живеел там в мястото на някакъв човек, който временно се бил изнесъл и му бил дал там да живее под найем или без найем, това не го разбрах. Та ни покани на чай, приказахме си, той ни показа такива шамански практики от Узбекистан, пяни с вибриращ глас. Жена му беше пък от много на север от тайгата, тя пък ни пя шамански напеви далеч от север. Бяха си събрали така двамата. Един лекуваше с такъв, как се казва, тембър, помогни ми с музикалния, с дебел глас, вибриран с дебел глас, докато жената беше с много фин тънък глас и той те разплаква, нали, този глас. Това беше много интересна случка също там за мене. Видях хора, които... Един човек, който копаеше само кладенци, това му беше работата, и беше дошъл от някъде и копаеше кладенец сам. 4 метра кладенец го изкопава за 2 дни и даже не ползва кофа ми, хвърля с пръста с лопатата отдолу догоре. Аз съм копал кладенец. Не знам, този човек ни събра очите. Видяхме разни землянки, които ни бяха копали. Видяхме и много неща, които, нали, не бяха добри практики. В смисъл, някои от сградите не изглеждаха добре. Видя се, нали, че... Но то е нормално, нали, хората като правят нещо ново да грешат. Нали, смисъл, не може всичко от първия път да стане перфектно. И понеже аз, нали, строя и съдя и така нататък и виждам колко много грешки аз правя. И, нали, някои от сградите изглеждаха малко наивно, други малко смешни и така нататък. Трети с прекалено много изкуствени материали от моя гледна точка тогава. Имаше всякакви неща, но да, в смисъл това, имаше един бизнесмен, който много силно впечатление направи, че беше успял да построи две къщи от глина за едно лято с доброволци. Като даже доброволците ги беше убедил да му плащат за спането и за храната. В смисъл плащаха, да речеме, нещо от рода на 8 лева на ден. И с което той успява да купи храна, там да им осигури вода и така нататък, защото при него също нямаше вода. Той водата си я караше с джип, с ремърке, в което имаше един кубик резервуар. И той водата за строителството и за пиене и за миене я караше по този начин. И този бизнесмен ни събра очите, защото беше успял да построи тези къщи по този начин с доброволчески труд, като едната я беше построил за момиче с бебе, което, нали, явно е в по-затруднено положение, беше решил да им помогне. На другата сграда строеше с идеята да могат там тяхната махала да се събират, точно да си обсъждат разни такива работи, да си събират на празници зимата, нали, да има по-топло помещение от естествени материали.
Иначе в сградата, която живеех в момента с жена му, си имаше абсолютно градска баня с градска туалетна, с плочки. И като влезеш в нея, въобще не можеш да разбереш, че си в полето и че си на място, където няма вода и ток. И отначало мене това доста ме обърка и ме впечатли. Викам, деца, защо така го е направил този човек? Обаче след това, като минах година, две, три, си викам, а той го е направил, за да могат техните умове, които са свикнали с градския начин на живот, да свикнат постепенно. Той си създава ни добри условия за него и жена му, от гледна точка на градския човек, за да може въобще да свикнат да живеят там, да имат тези условия. И вече след това, ако могат да свикнат, нали, на някакви други, могат. Ако не могат, ще си живеят по този начин, по който са си свикнали в града, но живейки там, те поне могат да седят дървета, да имат зеленчукова градина, нещо, което, нали, имайки градската баня и туалетния апартамент, там го нямат, нали, нямат възможност да съдат зеленчуци, да си насъдат овощни дървета. И така, отначало не го разбрах, но след това разбрах, че всъщност може би това е по-добрия вариант, отколкото човека да си остане в града и да каже, не, не, аз не мога да да живее сред природата. Така. Еми, това за тази общност сигурно може още много да се разказват. За домакините нищо не разказахте. Те също бяха много впечатляващи с хилядите начини, по които бяха измислили средства да си изкарват. Продаваха глина, която си добиваха и я начукваха и след това продаваха като хума. Мъжът строеше къщи за други хора от селището и така си докарваше допълнително някакви средства. Дини бяха отгледали 4 тона, без да имат вода в мястото и те. Но мъжът идваше от край, който е известен с отглеждането на дини, както е при нас любимец. Той идваше от някакъв друг край, там южен в Русия, и просто беше много добър в дините. Явно и почвата беше добра и той успяваше дори без поливане или без сериозно поливане. Не, аз не видях при тях да има вода. В смисъл, те имаха 3 сонди, от които само в едната имаше вода, обаче от нея той изкарваше 100-150 литра на денонощи. Тоест 150 литра на денонощи, 4 тона дини. Нали? То за кое да ти стигне по-напред? Да се къпеш ли, да се миеш ли, да пиеш ли дините или да поливаш? Ягоди бяха продавали пролетта, ми казаха. И така, и там всеки си търсеше някакъв начин, нали, да оцелява, да изкарва средства, да се развива. Всеки по различни начини. 250 семейства сигурно е много пъстро. Много пъстро, да. Присъствахме и на една подготовка за венчавка. Значи за венчавките се бяха разбрали хората. Не, че се бяха съвсем разбрали, но им беше станало като традиция да се събират мъжете преди венчавката и, нали, ако хората си нямат къща, да кой колкото иска да помогне в правенето на къщата, нали, без да се заплаща, като доброволец. Ако вече, нали, човек иска да си наеме майстор, вече си се договаря с някой от хората в селището, които примерно се знае, че си търсят работа като майстори, и ги наема, нали, вече за да се построи цялата къща, но в периода преди венчавката, един месец-два, си има традиция там, мъжете си ходят кой когато иска и, нали, се включва в строежа. И така някакси се усеща подкрепа, защото като отидах аз да помагам, аз също се включих, нали, за един ден или за половин ден се включих. Работеха на строежа по едно време, може би 10 мъже поне. И имаше хора, които свираха на китара, примерно. Имаше вдъхновение, имаше радост. Не беше някакъв такъв строг, сериозен строеж. Да. И това също много ми хареса, защото това означава, че не е необходимо, нали, хората да теглят някакви, кой знае какви заеми, за да си построят строежа. Мисля, човек си е намерил пари за материалите, обаче за самото построяване може би си е наел 1-2 майстори, затова не съм разпитвал, на които плаща някакви надници, но останалите 10 човек, които бяха дошли, му помагаха доброволно. И по този начин, нали, средствата, които са необходими на едно семейство да си направи къща, бяха значително по-малко, отколкото примерно тук в града. Защото в града, нали, всеки знае, за да си купи апартамент, но трябва да речеме 50-100 хиляди лева,
и там и за обзавеждането и така нататък и така нататък. Обаче една голяма част от тази сума е средства за труда на майсторите. Mm-hmm. А пък тези хора си бяха изградили една традиция, която нали, поне труда за, на майсторите да намали нали, тази сума и съответно семейството да не чувства такава тежест. А какви общи правила имаш там, за да се движат нещата? Примерно имам предвид следното, допускаха ли се технологии, примерно използват ли автомобили, машини, резачки, компютри, мобилни телефони? Използваха всякакви технологии. Това, което аз видях е, че ето в, нали, в дома на този бизнесмен си имаше нормална туалетна и баня, което си е последна дума на туалетната технология. Той самия си имаше джип, който си е най-нормален джип. Нямаше нищо по-специално в този джип. Тоест специално за технологиите, мисля, че в това селище нямаше някакво споразумение, което да забранява или да изключва технологии. В хората имаше определено желание да се справят нали, с по-естествени средства, но в същото време имаше реализъм, че тези технологии е добре да се ползват за добро, защото така или иначе са създадени вече. И в смисъл с багерите си копаеха езера, с тракторите си уряха някои хора места, където да си съдят някакви неща. Имаше едни хора, деца бях купили някаква свръх нова технология, някаква косачка, която успяваше да коси капини, защото това селище имаше голям проблем с капините. В смисъл капините, аз съм чел, че растат на плодородна почва, това е добър знак. Въпросът е, че някои места бяха целите в капини, нали, което определено не е много добре. Пък тези хора си бяха купили косачка, която хем ги коси мали, капините, хем ги прави на нещо много финно, което след това изхвърля зад себе си, нещо като тури, нали, смисъл, изхвърля го и след това то като изгние, става като мулч или като зелен тор. И определено тази технология за това селище беше много добра, защото капината си е сериозна работа. Да. Животновътство? Ами, интересното е, че аз като отидах там, да, мислих, че ще намеря много коне, животни и така нататък, обаче и тези хора и там бяха решили явно в началото да не се занимават с животни, защото представете си да отидете в едно поле и вие нали, първо трябва да си решите по някакъв начин битовите проблеми, да си направите къща, с другите хора да се разберете как ще живеете и така нататък, т.е. те правиха това, правиха си къщи, установяваха пътищата, установяваха нали, споразуменията в това селище. И са животни явно много не им се занимаваше. Отделно мисля, че повечето хора там не бяха много настроени да гледат животни, защото то животните за какво си? Значи, ако ядеш месо, ти трябва за месо, но там повечето хора не ядяха месо. Да ядеш сирене и мляко. Ама, не знам. Специално наши домакини бяха вегани и не ядяха мляко. Значи на тях не им трябват животни за мляко и за месо. И за какво кон за транспорт? Имаше малко коне, обаче повечето от хората нещо негодуваха срещу конете и там, за мало чудване. Някои негодуваха, че цапали пътищата, нали, като оставали тор. Други, че дупчили пътищата, като били с копитата, нали, като било кално. От друга страна, нали, все пак екоселище без абсолютно никакви екотранспорти. Малко също става спорно, доколко е еко, но да, явно тази тема имаха да размишляват по нея. А те размишляваха по един интересен начин, в смисъл, освен нали, всеки как може да си размишлява сам колкото си иска по темата, правеха едно потапяне зимата, когато нали, има сняг, хората нямат толкова работа, в което 3 дена, примерно, и децата и възрастните се потапят в идеи и мечти за бъдещето на селището. И нали, всеки почва да измисля някакви интересни нови неща, добри неща според него. И почва да си ги рисуват, да си ги развиват, почва да се обединяват, ако се види, че някакви хора имат общи идеи, се обединяват, почват заедно да ги мислят нещата, как да станат.
И накрая на третия ден, нали, се, по някакъв начин се споделят тези идеи и по някакъв начин след това хората решават кои от тези идеи ще започнат да движат като идеи на селището. Нали, вече селището приема тези идеи за свои идеи. Да. И този процес за мен беше много интересен, аз не съм присъствал на него, но е много интересен, защото така всъщност може да има обща мечта, нали, да се случи някаква обща мечта на хората. Нали, не всеки да си мечтае заедно само по-там ще си насъди в неговото място, ами да хората да могат. И така са се случили разни интересни неща там. Бяха тръгнали да правят един център за родово творчество, който вероятно беше нещо като училище, но те си го бяха нарекли Център за родово творчество Родолат. И идеята, мисля, че беше да се обучават не само деца, ами да бъде място за въркшопи за възрастни, за работилници, за занаяти, въобще да се, много неща да се правят. От кирпич го правеха тази сграда, дървена конструкция с кирпич. Ти би ли живял в такъв тип селище? Ами с най-голямо удоволствие, защото всъщност аз преди 9 години, като започнах проекта Изворче, го стартирах с идеи подобни на тези и до някъде бях разочарован, че, нали, при нас не се получи точно по този начин. Но затова пък бях много щастлив, като видях, че там им се е получило. И да, бих живял, но бих бил по-щастлив, ако се случи тук. Ако аз участвам в... или дори аз да не участвам, да видя, нали, че в България се случва някъде нещо подобно. Какво ми трябва за да се случи според тая? Това е може би най-сложният въпрос, на който трябва да отговорим заедно, не знам. В смисъл, явно с нещо сме различни от тези хора, които видях там. Може би който тази тема го интересува, може би трябва да отиде, да види и да прецени какво можем да вземем от тези хора като идея. Може би за тук трябват други идеи. Чувал съм, нали, такива мнения, че за тук трябват други идеи. Нали, тази идея е руска и тя работи за руснаците. Ми, възможно и да е така, но каквито и други да са идеите, въпрос е да са разумни, да са насочени в новата енергия, да са насочени в това да лекуваме майката Земя, да лекуваме собствените си души и да вървим напред и нагоре, защото някакси аз с тази мисия се чувствам на място си. Нали, ако правя нещо друго, усещам, че малко си губя времето. Тъж съм щастлив да се случи по какъвто и да е начин. Но аз видях този, който ви разказах. Да. А ти и на още няколко места си е казал, разкажи набързо и за там. Еми да разкажа, може би това беше, нали, руски опит. Аз ходих в Европа на няколко места, за да видя... Бях поканен от автор на филма... Да, тук си е микрофончето. На филма България тази вечна е развал Тодоров. Бях поканен с него да направим такава обиколка и с европейски екоселища. Значи всичките места, където обиколихме, бяха много впечатляващи. И мястото на Костурица в Сърбия беше много впечатляващо. То не може да се каже, че беше точно екоселище или съзнателна общност. Това беше по-скоро някакъв вид артистично селище в идеите на Костурица, но също беше много интересно място. Най-интересното място може би беше в Унгария, Кришна Вали. Това беше едно много добре менежирано селище, ако мога така да се израза. Или компютърните специалисти знаят може би какво е полиси. Имаше много добри политики в това селище. Не знам, както и да се въртиме, каквото и да правиме, нали се стигаме до тези думи. Дали ще са политики, правила, съглашения, споразумения, светофари. Нали, не знам, там нещата в това селище бяха много добре наредени. В смисъл, почувствах се като в една добре наредена аптека. Но аптека е малко силно казано, защото те всъщност бяха до езерото Балатон, на около 1500 декара земеделска земя, много плодородна. Ние отидахме октомври месец, около
или ноември, края на октомври, началото на ноември, когато беше доста влажно, но все още, още всичко беше зелено, прибираха още тиквите и зеленчуците, имаха си, нали, поне все пак кришнари си имаха един голям храм, който беше чисто нов с подово отопление, но нали, не съм ходил в Индия, но като съм си представил, така си представям, нали, да изглежда, но съм чувал, че е по-мръсно, докато там беше много чисто, всичко беше много цветно, много приятно. Хората си свираха, пееха си, но в същото време и си работеха. Имаше много добър баланс между работата и забавлението. Тоест имаше достатъчно часове, в които явно си пееха и по 4-5-6 часа си работеха. Като си работеха, точно как си разпределили труда, не знам, там при тях вече схемата беше различна. Те бяха на комунален принцип, не работеха точно всеки в свое място, ами си имаше обща зеленчукова градина, обща овощна градина, общ пчелин, обща гора, която са си насадили и са подготвили след време да почнат да разрежат, за да си взимат оттам дървата за огрев. Т.е. мислиха за енергийна независимост от гледна точка на дърва за огрев. Имаха си къщички със слънчеви панели, т.е. мислиха за собствено захранване от електричество. В селището не беше прекарано електричество централно. За офиса имаше повече слънчеви панели, където има офис, където печатат книги. Издържаха се с печатането на книги и литература, нали, която е тяхна. Превод от индийски, вероятно. Продаваха... Всъщност имаха едно много интересно ресторанче до храма, което едновременно служеше за изхранване на туристите, които не бяха никак малко. И едновременно служеше за нещо като кухня за хората, които всъщност живеят в селището. И от време на време се виждаха едни жени в много красиви такива индийски, вероятно, дрехи. В смисъл, така поне изглеждаха ведически, ай така да ги наречем, дрехи, в най-разноцветни, с които те идваха с едни такива, ние сме ги запомнили от едно време, три различни метални съдчета в една обща метална дръжка и си сипваха в тях, не знам, първо, второ, трето или от три различни гозби си сипваха и си отиваха в къщичките. Това с точно полисито с къщичките беше много интересно. Защото семействата, които имаха деца, им бяха построили едни къщички, които си бяха нещо като малки фамилни къщички. Много малки, но фамилни. Хората, които нямаха деца, но са двойка, бяха в общежитие за двойки без деца. А хората, които са се обрекли на монашески живот и искат да бъдат сами в този си живот, се бяха в общежитие за монаси, за сами хора. И те по този начин бяха решили въпроса, това манастир ли ще бъде, ще има ли двойки с деца, т.е. те бяха приели всички варианти, което мен много ме зарадва и много ме впечатли, нали, че те са много така широко скорени и не казват, не, не, ние сме само манастир или не, не, ние само двойки. И това беше много интересно за мен. Не знам как работи, но изгледаше, че работи. Също територията, която беше с тези къщички еднофамилните, имаше надпис на унгарски, който аз не го разчетах, но според мен означаваше моля не преминавай, т.е. имаше една зона, която хората не искаха да се преминава, за да не се безпокоят тия семейства, все пак да не се чувстват като в зоопарк от многото туристи. А пък туристите се минаваха на турчи с селището от някои от хората, които са от храма и които в момента са на дежурство да разхождат туристи. И нас ни разходи един такъв човек. Видяхме им кравефермата, която беше с едни огромни крави. Не знам откъде бяха взели тази порода крави, но те бяха свръхогромни. И слушаха индийска музика. Бяха в един сравнително така много висока кравеферма с много чиста. Впечатляваща беше кръвефермата. Мислеха, явно се готвяха и тогава беше май че преди 2013-та или точно 2013-та беше се случваше това нещо и се готвяха май за 2013-та по някакъв начин, защото имаха много уреди, които бяха
подготвени за задвижване от крави и от... Тоест те ползваха трактори да си урат, но бяха се подготвили и можеха да урат и с кравите. Имаха, примерно, за вършане се бяха подготвили да могат да си вършеят с кравите. Бяха се подготвили да си произвеждат, да си мелят една крава, нали, да я вържат, да върти там едно нещо и то съответно да предава въртящия момент на камъни. И там на тия камъни, на тяхно място бяха направили така, че да могат да слагат най-различни приспособления, не само да мелят жито, ами нали, на това място, където ще върти кравата, да могат да сложат най-различни приспособления. За да, нали, ако няма ток явно, да, или няма техника, да могат да се справят с такива по-стари приспособления. И другото, което ми направи впечатление, че бяха достатъчно разкрепостени да приемат хора, които не искат да живеят точно явно както те са решили, че ще се живее при тях, които живееха в съседното село. И те там си живееха в съседното село, всеки си се издържаше явно там, кой както си намери за добре, може си работи професията, която си работи, или да си намери работа в селото. Нали, бяха дали една по-голяма свобода за това нещо. И тези хора обаче по някакъв начин участваха и в селището. Примерно участваха в храмовия живот или може би се включваха и в работата, в полето, кой колкото иска. В смисъл, това явно те си го уговарят по някакъв начин, но тези хора нищо живееха в селото, по някакъв начин се чувстваха част от общността на Кришна Вали. И включително ние станахме свидетели как дойдено семейство от Чехия събота и неделя. Спа в къщата за гости в селото, където ние бяхме настанени. Облече си тези въпросните цветни дрехи и отиде и участва в храмовия живот с песни, нахраниха се и те в ресторанта. Тоест, това бяха хора, които даже не живееха там, но бяха приели, че по този начин ще се почувстват за един или за два дена с тези хора, ще са част от тяхната общност. И тези хора приемаха и по този начин да се случват нещата. И за мен това беше един много добър пример, как, нали, хората, вместо да мислят, че нещо е проблем, могат да му измислят решения. Да. Беше много пермакултурно. И като казахме пермакултурно, стигнахме до това, че те си имаха училище вече, което беше признато от Министерството на образованието на Унгария. И в него преподаваха и пермакултура, и Кришна съзнание. Т.е. те бяха успели да убедят унгарското министерство, че освен стандартните предмети, които образователната система изисква, ще се преподава и пермакултура, и Кришна съзнание на децата. И това нещо там си се случваше, имаше си го училището, децата си ходеха на това училище. В същото време с финансите беше много добре решен според мен там въпроса, защото това селище определено не страдаше от финанси. В смисъл, имаха си пари да си построят и къщите, да си купат земята, да си построят храма. Парите, като ги попитахме откъде идват, ни казаха следното. Значи те на входа имат такса 6 евро за турист. Значи едното им перо е тези 6 евро. А другото им перо е туристическата кухня или ресторант, от в който ядахме, нали, явно продават храна, която е храната, която и те ядат, и в същото време голяма част от тази храна е произведена в техните градини, което е супер, нали, те си затварят цикъла и по този начин можеш ти да пробваш от тяхната храна. Другото им перо е продажбата на въпросните книги на издателството, което работеше в офиса, т.е. продават и книги. И така, явно имаха няколко пера, от които успяваха да изкарват средства. Да. Интересно. Не знам дали имаме време за повече или... Ми, може би още 5 минути. Добре. Еми, набързо да разкажи за една комуна в Италия тогава, която също ме впечатли. Тази комуна се беше образувала от хора, които бяха избягали от религиозна комуна. Избягали, силно казано, бяха излезли от религиозна комуна в Италия. Със желанието да направят нещо, което не е зависимо от религия. И те бяха купили земя на стара ферма,
на която е имало някакви останки от къща. Но за да го направят това нещо, хората явно много са имали доверие един на друг, защото един човек е теглил пари от банка, а другите хора са съгласили с него да изплатят заема и т.е. да насъдат съответните насъждения, да продават, нали, каквото ще продават и с тези пари да изплатят заема, което си общо взето доста сериозна работа. Това беше интересно, че тези хора се бяха справили с тази задача. Никой никого не беше излъгал. Бяха успяли да купят земята, да възстановят къщата, да насъдят маслиново насъждение, да насъдят лозе. Не знам дъбовете дали те са ги съдили, но другото им перо беше... Разреждаха дъбова гора, която продаваха вид на дърва за огрев. И, нали, продаваха вино от лозето, заехтин от маслините, дървен материал. Май, че това им бяха, нали, трите пера, които ги изкарваха с труд. Имаше хора, които имаше един цирков артист, който не е длъжен да работи в градините, ако не иска. Той си даваше дохода, който изкарва като цирков артист, като ходи и от време на време прави представления в близки градове. И имаше един учител, по който си даваше дохода, също живее в комуната и ходи на, примерно, на 30 км и преподава в едно училище. И заплатата, която я взима от училището, я дава също в комуната. И по този начин той също не е задължен да работи в градините. Mm-hmm. И те действаха на този принцип. При тях за мен впечатляващото беше също, че те имаха кухня, в която ядяха едновременно и месоядци, и вегетарианци. И всеки ден готвеше различно семейство или различен човек. Всеки ден от седмицата се сменяха. И този човек готвеше на принципа на шведската маса половината ястия вегетариански, половината месоядни. И след това, нали, хората минават и кой каквото му харесва си взима. И вегетарианците си взимат вегетарианска храна, другите си взимат храна с месо. И за мен беше пък много интересно да видя този експеримент, как работи и как тия хора бяха толерантни помежду си и се разбираха по някакъв начин. И така, имаше какво да се научи от тях. Да. Благодаря, че ни разходи така мислено в тези места и общности, които си посетил. Еми, радвам се, надявам се да е било полезно. Благодаря за гостуването. Благодаря и аз за гостоприемството. Всичко най-добро, драги приятели. Може да четете повече за общностите в здрав живот, да гледате някои видеа по темата и слагали сме галерии със снимки и някои статии. Всичко най-добро и до нови срещи!